Здравейте! Току-що бях на консултация при личния ми лекар, за да видя дали всичко е наред и да се консултирам относно медикаменти, които са ми изписали. Но да започна първо с хубавите новини. Намирам се в 24-та гестационна седмица. Сега ще ви покажа и бебчо колко е нараснал. Както виждате, продължава да расте само в долната част и до този момент все още не съм качила дори 1 кг, което от една страна е хубаво. Предполагам, че и от здравословна страна няма проблеми. Чувствам се много добре, започнах вече съвсем нормално да си похапвам. Даже днес си хапнах и пържено месо, което беше така доста сериозна крачка, защото очаквах по някакъв начин да ми се отрази зле, но се чувствам чудесно. Даже бебчо започна да рита, явно и на него му е харесало. Това, което исках да ви кажа, е, че поради причината, която исках да си направя консултация, че малко след профилактичния ми преглед на 21 март, на 22 влязох в болница. Не съм извършвала физическа работа, напротив, даже си почивах. Но в момента, в който отидох по малка нужда, покървях и се изплаших. Опитах се да се свържа с личния ми лекар, но не успях. И от болничното заведение, в което работиш, ме препратиха в най-близката болница, за да мога да ме консултират, да ме видят и да ме прегледат. Обадих се на мъжа ми. Той дойде. Доста притеснени и двамата. Даже в момента, като се сетя, и чувството не е приятно. Беше доста оплашен. Даже мисля, че виждах и ужас по лицето му. Предполагам, че отстрани също не съм изглеждала много адекватно. Но слава Богу, сега всичко е наред. Това, което ми направи лошо впечатление в болницата, в която постъпих, Света Анна, бившата окръжна, е, че първо чаках доста време, докато ме приемат. Т.е. никой не знаеше къде трябва да отида, къде да ме препратят. Лутахме се по коридорите, след което ни препратиха към спешна помощ. Оттам отново чакане и лутане, къде да ни препратят. Накрая ме пратиха при една лекарка, на която няма да изпоменавам името, която трябваше да чакаме в коридора известно време. Тоест не ни приеха в кабинета, казаха да изчакаме отвън. Никой не искаше да погледне състоянието ми. Аз единственото, което исках, е да видим дали бебчо е наред. След като пристигна въпросната лекарка, тя реши, че трябва да отдели около 10 минути още, за да поговори с нейна колежка на лични теми, което беси така съпруга ми. Но и това нещо го изживяхме, макар и по-трудно. След като дойде, не допусна мъжа ми в стаята, само аз влязох и се започна едно така доста грубо отношение към мен. С това, с въпроси от типа на какво си се притеснила толкова, какво си мислиш, че ще случи като дойдеш, защо не си носиш дрехи, леле, какъв ужас си и така нататък. В смисъл, едно, освен непрофесионално, бих казала и доста нечовешко отношение, в което мисля, че беше напълно излишно в случая. В крайна сметка видях бебчо, че всичко му е наред и се успокоих. След което ме приеха в болницата. Мъжа ми моментално реагира и отиде да купи някои неща, с които да ме приемат, защото си има нужда от сапуни, пижама и така нататък. Аз отдавна не съм лежала в болница и тези неща съм ги забравила. Да не ви се налага, не го препоръчвам на никого да постъпвате в българска болница. Това е някакъв кошмар, меко казано. Но явно трябваше да ми се случи, за да
преживя и това нещо, макар и не толкова положително. Това, което друго лошо впечатление ми направи, че всекидневно идват различни лекари на визитация. Тоест един те приема с втори, трети говори, с четвърти те изписва и това все пак мисля, че оказва някакво влияние, въпреки че се записват някакви неща и те се предават от единия на другия лекар. Лошото е, че това, което аз обяснявах, не се слушаше, защото сега поглеждайки епикризата ми, аз все пак бях приета с генитално кървене. Тук са писали също така, че имам болки, което на всеки лекар, който идваше, му обяснявах, че нямам болки, само кървене и че се чувствам добре, просто съм оплашена, искам да видя дали всичко е наред с бебето ми. Също така са писали, че имам анемия, което е странно, защото два пъти имах среща с хематолога, включително втория път при изписването и той категорично ми каза, че нямам анемия. Само хемоглобинът ми е по-нисък и съответно трябва да пия желязо и фолиева киселина. Пишат, че не съм обременена, въпреки че може би около стотина пъти им повторих, че от двете страни на семейството съм обременена с диабет, с хипертония и самата аз имам хроничен гастрит. Тоест тези неща трябва да се съобразяват с медикаментите, които ми се изписват. И всъщност аз затова исках да си направя консултация с личния ми лекар, за да видя дали реално тези лекарства, които са ми предписани, са за мен и дали дозите са адекватни. Разбира се, оказа се, че не е точно така. Едното от лекарството е прекалено силно за мен, т.е. няма да ми понесе, ако го приемам прекалено дълго време. Затова го премахнахме и на негово място сложихме по-слабо. Другото се оказа, че е в прекалено голяма доза. Бяха ми го изписали за два пъти дневно, а то трябва да си пие в моя случай през ден и то само веднъж. И вече след като мине това лечение, ще започнем друго с други хапчета, които са пак около 10 дена, но няма да споменавам имена. Мисля, че вече казах защо. Защото всяка бременност е индивидуална. И тези състояния, които имате, трябва да се, абсолютно всяко трябва да се консултира с личния ви лекар. Та, общо взето, бях много щастлива, когато ме изписаха от болницата, тъй като не се чувствах много добре от това, че постоянно лежах и бях на системи. Също така, храната не беше, не мисля, че беше подходяща за бременни. Това, което се предлагаше, беше основно постно, като яхники. Сутрин обикновено се даваше тестено. Интересното беше, че аз през цялото време бях с киселини, което не се беше случило поне от няколко години, тъй като внимавам какво приемам като храна, но най-странното е, че имаше картофи, от които получавах киселини. Обикновено това не би трябвало да се случва. В момента, в който излязох от болницата и хапнах нещо различно от болнична храна, се почувствах много по-добре и спряха тези киселини, което говори за качеството на храната. Тоест, ако ви се случи, не дай Боже, подобна ситуация, е хубаво да някой да ви носи храна отвън или поне да ви готви, не знам, нещо различно от храната, която се предлага в болницата. Мисля, че ще е най-добрият вариант. Може би аз съм чувствителен стомах, не знам.